Сега ще ви разкажа малко повече за нашата партньорска консултация. По време на тази консултация ние разглеждаме двата хологенетични профила на двамата партньора, които искат да разберат малко повече за начин, по който се свързват един с друг. По време на консултацията ние разглеждаме специфични аспекти от живота на всеки един от партньорите, за да може да видим всеки един от тях какъв е неговият специфичен модел на поведение и как двата модела на партньорите се свързват един с друг. Може да видим много ясно какъв е основният механизъм на мислене на един и на другия и да видим как тези два модела се подкрепят и къде бихме могли да има вероятност да има търкна между тях. Може да видим това как се случат чрез емоционалните модели на хората, за техните цели, това, което им дава жизненост, което им дава енергия. Когато всеки един от партньорите има по-голямо знание и осъзнатост за тези специфики на себе си и на партньора до него, много по-лесно може да намери начин да подкрепи партньора до себе си. Много по-лесно може да обясни на партньора до себе си от какво има нужда. А тези неща със сигурност ще намалят търканията между двамата. Ще помогнат да изграждат своите взаимоотношения в един по-съзнателен начин. По време на консултацията ние можем да видим каква е първичната химия между двамата партньора. Как самите им тела реагират едно на друго. Това е едно първично нещо, което то не подлежи на промяна. Но когато ние имаме знанието за тази първична химия, може да действаме с синхрон с нея. В тази консултация, когато партньорите разбират тези специфични особености за всеки един от двамата и начинът, по който тези специфики комуникират една с друга, дава основата за наистина съзнателни, удовлетворяващи взаимоотношения. Отношения, които могат да помогнат и на двамата да се развиват, да се подкрепят и да се радват на своята компания. Важно е да спомена, че когато говорим за партньорски взаимоотношения и консултация, не става въпрос само за интимни взаимоотношения. Може да разгледаме вашето свързано с вашия бизнес партньор, с вашите колеги, с ваши важни приятели, с вашите родители. Затова, ако искате да научите повече за това как се свързвате с човек, който е важен за вас, тази партньорска консултация е изключително подходяща. И ви пожелавам тя да ви помогне да имате тези взаимоотношения, за които винаги сте желали.